започвам влога от тук. Сега е 2 часа на обяд. Аз станах, разхвърлих кучето и сега се подготвям за рождения си ден. Тук съм се разхвърлила всичките неща. И сега си правя ногтите. Ето тези двата вече са готови. Да, отново са бели. Това са където са израснали и новичките. Да, днеска ми е спа ден за мен и подготовка за утрешния ден, който моя съпруг ще ми изненада. Мисля, че ще ходим в Созопо и ще ви снимам, за да прекарате с мен моя рожден ден. Кръвам се с лаковете на Жана Неус. Гел лаковете. Ето ги. Много съм доволна от тях. Използвам ето тази базата на Milk. В цвят Milk. Твърдата им база. И да, продължавам и ще си малко по-късно. Така, хора, първата ми ръка е готова. Първата ми ръка. Да, имам две. Едната ми ръка е готова. Това са ми ногтенцата. Искам само да кажа, че аз не съм професионалист. Учила съм се от клипчета в TikTok. И като за клипчета в TikTok, на мен си ми харесва, честно казано. Даже имам маникюристи, които ме правят много по-зле и да. Харесват се ми, аз си правя или белички, или имам и един розов цвят, не знам дали ви показах, на Жана Неус. Baby Doll. Ето го. 7-1. Чувам да разхождам кучето. Това шпинка. Мамо! Ще ходим ли на разходка? Ще ходим ли на разходка, мама? На разходка ще ходим ли? Айде на разходка. Айде. Айде ставай. Айде ставай за разходка. Айде. Отиваме на разходка. Чумкаш ли, мама? Чумкай, мама. Мама. Не мине майка ти. Добро утро. Okay. Майка ти. Ще чумкаш ли майка ти за рутини? Дай целувка на мама. На мама. На майка ти, не на мен. Ден Морген. Сме оправени за разходка. Идваме на разходка. Си взема пратките. И след това влизам да се изкъпя. И точно за рождения ден, погледнете. Какво правиш? Какъв е живота? Идвам да взема пратките. Пристигнали са ми. Ще ви покажа какво ми е пристигнало. Едната е от Тему, а другата е за един бранд, за който ще снимам. Още не съм се събудила и не мога да говоря. За това ще се чуем след малко. Hello again! Сложихме на детето да яде, моите момченци. И така, взех си само едната пратка, успях да се взема от Спиди. Тази от Тему още не е пристигнала. Казаха ми в 11 часа да тя да я взема. Това е едната пратка с бранд, с който ще работим заедно. Много се вълнувам. Козметика е много хубава козметика. Маме! Колко много работа ми изпратили, вижте. Погледнете. Колко много неща са ми изпратили. Това е хидратиращ крем на марката Данил Лап. Супер! Така, да видим. Леле, колко много неща. Това е слънцезащита. 50 фактор. Това е най-важното нещо.
Най-важното нещо. Всеки ден слънцезащита. За лицето. Така, какво друго имаме? Това е околоочния им крем. Вижте колко много хубави съставки. Аргилин, който е за спомагане на бръчците. Витамин К, кофеин, който е за помагане на тъмните петна под очите. Има и хиалуронова киселина. Ето го. Така, продължаваме. Какво имаме тук? Това е хиалуроновата киселина с витамин В5. Имаме още ниацинамид 10% и цинк 1%. Това е за помагане на проблемна кожа. Ако имате пъпчици, запушени пори, черни точки, много помага ниацинамида. Много. А хиалурона помага за хидратация на кожата. И последно имаме измивно олио. И погледнете колко много масла има. Тук имаме масло от канабис, от лавандула. За дълбоко почистване. Много съм доволна. Изключително съм щастлива и благодарна за нещата, които имам, за живота, който имам, за хората, които имам. Благодаря ви, обичам ви. И да, сега влизам в банята да се оправям и след това ще подготвям багажа и тръгваме. Оставям ви сега, ще се видим малко по-късно. Да ви покажа, пристигна ми пратката от Тему. Това са сандалките, които си поръча. Те са един вид, просто ги поръча в бяло, черно и бежов цвят. Сега ще ги отворя да ги пробвам, да ми станат и ще ви покажа как ми стоят. И тук е как стоят. И са супер удобни. Много са удобни. Доволна съм. Ето ме! Изсуших си косата с Дайсона. Да ви покажа. Това е от мъжа ми. Как ме изненада. Благодаря. И сега оправяме багажите. Почти всичко съм събрала. Сега мъжа ми отиде да ги закара до колата. Сега преглеждам всичко в къщи и тръгваме. Този ще го оставим при баба и дядо. И отиваме в Созопол. Ще ви покажа хотела. Не знам, не съм го виждала. Изненада от моя съпруг. И ще видим. Косата ми не съм я пипала. Като отидем ще я дооправя. Оставам ви, защото много бързаме и закъсняваме и трябва да си взема и тортата. Се видим по-късно. Така, пристигнахме в хотела. Созополи. Хотела се казва Созополи Стил Клуб. Созополи Стайл Клуб. И сега ще ви покажа стаята ни. Сега ще обърна камерата, за да ви покажа. Така, ето тук е входната врата. От тук влизаме. И като влезем, виждаме тук на първо време е банята. Тя е най-обикновена баня. Имаме си огледалце. Имаме тук някакви сапунчета, душ кабината. Тук място за хавли. Бойлер. И влизаме в стаята. Тук от тази страна ни е кухнята. Имаме си всичко. Имаме си микроволнова. Имаме си котлони. Тук си имаме съдове и прибори. Така, имаме хладилник. Тук даже имаме втори хладилник. Имаме даже и пералня,
което е много готино. Тук е кошчето за буклук. Така, тук е трапезната маса. Да, с моето само разби. Така, тук имаме още една холна маса. Предполагам, че тя е за пред дивана, където ще гледаме телевизора. Тук имаме още едно огледало. Ето ми и мен. Така, гардероба и ето ми е спалнята. Ето така. Това е спалня, климатик, разбира се, който беше включен на 19 градуса и като влезеш вънка от жегата и ти е супер приятно. И сега ще ви покажа и нашата тераска. Ето тук си имаме масичка с столчета, сушилник и ето ни е и гледката. Тук има детски кът за децата и ето го морето. Така, хотела е на първа линия. И директно си излизате на плажа Златна рибка. От ето тук. Ето така и сте на плажа. Супер! Ето, погледнете. Ще приближа тук. Вървите си, излизате и сте на плажа буквално за една минута. Супер готино. Има си детски кът. Да. Вазата с цветята много ми харесва. Много е хубава. Сега ще обърна камерата. Така, много ми харесва. Доволна съм. Имаме си абсолютно всичко. Кухня, гледка към морето, което беше много важно. О, забравих нещо много важно да ви покажа. Погледнете. Погледнете над мен. Вижте, забравих да ви покажа входната врата и когато влезете е тук е отворено и се вижда небето и влиза светлина, което е супер готино. Много хубаво. Много ми харесва. Много. Ами това е. И сега вече ще се оправям. Ще се гримирам. Ще надуя балони. Имам торта, която... Искате ли да ви покажа тортата? Сега ще ви покажа. Поръчах си торта за снимки. За нас двамата с моя съпруг. Кажа тортичката, която е специално за снимки. Та-да-да-да! Вижте колко е красива! Много сладичка. Много, много сладичка. И сега взела съм си балони, ще си направя украса, само не знам. Може би ето тук ще снимам, за да имам светлина. Да имам естествена светлина, да станат по-красиви снимките, защото нататък вече е малко по-тъмничко. И сега ще почина малко. Ще се гримирам. До вечера имаме резервация за 7 часа в... Не помня ресторанта, мисля, че беше Дон Мар, но по-късно пак ще се включа, за да ви кажа. Боже, колко ми е измачкана поличката, но да, си я обух само за пътя. Забравя да ви покажа. Имаме си и ютия и сешоар в стаята, което е чудесно, защото на мене точно се чудих дали ще има ютия и сешоар в стаята и ето, че ги има. Така че да, имаме си абсолютно всичко в стаята. И сега ще почина, ще се гримирам, ще си направя украсата
След това ще направим снимки и отиваме на вечеря. Така, готова съм и тръгваме. Нямам време да ви снимам как може да ми украси. И си правих някакви снимки, не знам какво е станало, утре пак. Така ще влизаме в асансьора, до меня таксито. Вижте как е готино. Ой, сърдитка. И отиваме на вечеря в... Какво беше? Къде беше? Не знам. Ти каза Омар, то се оказа, че не е Омар. Не е Омар, нещо друго беше. Добре, сега ще се включим оттам, евентуално. Ако не забравя пак. Сега видях, отиваме в Делмуро ресторант. И ще се включим оттам. И да. Чакаме такси. Донесоха ни вино. Какво вино ни донесоха? Не съм още. Мускат. Хайде, чакай. Айде на здраве, обичамата. Така, вижте е рожденичката. Пива си винцето. Сега го пробва. По-точно. Как е? Нещо не си очарована? Даре, то гледката ти харесва, ама не е винто, май. Че язък цяла бутилка е къде е там. Ма кот такова сега. Затова чиста работа. Стиличката. И това е. За влога. Така. Диволите каква салатка си поръча? Гастро. Салата гастро. После ще видим дали ще е гастро или така. Аз си поръчах калмарчета, бейби. И сме на топ гледката. Така пристигнаха ни основните ястия. Аз си поръчах филе от лаврак, между ми има телешко. Ти какво си поръчал? Задушено телешко с още някакви неща, вече ги забравих, те бяха Да, 450. добре. Картофено пари, има грилован лук. За десерт имаме тирамису. Добро утро от следващия ден. Днеска сега ще се оправим. Ще слезем долу на закуска. Между другото, да знаете, в Созопол Стайл Клуб, ако си заплатите само стаята, те предлагат и закуска и вечеря. За 2 дена закуската и вечерята, ако са към стаята, сплащате още 100 лева. Но, примерно, ние не си ги заплатихме, когато запазвахме стаята. Я запазихме само за спане, без включени закуска и вечеря. И сега за закуска ще платим отделно по 15 лева на човек. Закуската. А вечерята мисля, че е по 25 лева на човек. И сега ще си заплатим просто 30 лева за двамата. Сметнахме, че... Защото аз бях запазила ресторанти за
вечерите и нямаше смисъл да даваме 100 лева допълнително, а така ще дадем само днес ако закусим 30 лева и утре ако закусим още 30 лева. Ще ви снимам какво предлагат на закуска в Созопол Стайл Клуб. Предполагам, аз за обикновено за закуска ям яйца, така че се надявам да имат яйца. И да. И след това ще отидем на плаж на Златна рибка, както вчера ви показах. Е много близко до хотела плажа на Златна рибка. Буквално на 1 минута, защото хотела е на първа линия точно. След това ще се оправим, ще се приберем от плажа, ще се изкъпим, ще си починем, ама може да обядваме някъде. И след това ще ви покажа къде ще вървим, на кой ресторант. Идем долу на закуска. Направих. Как да я... Не знам. Ами да, направих си някаква прическа. Опитах се, много не се получи. И сега отиваме на плаж. Аз пак съм с тая рокничка. Там се смених чехличките. И отиваме на плаж. Ресторант Делморо. А чакай, че банах едно пиле. Едното единствено. Видя ли какво е това? Това е такова предпиш. Така, сега минахме. Къде минахме? Делморо 50 метра насам. Това е старата метрополия. Окей. Сега отиваме на ресторант. Да не се показва как изглежда. Ами да снимам къде отиваме. Коя салата беше? Градинска? Градинарска. Градинарска. Тарамачка.
ризото с морски дарове и какво имаш ти свинско филе с гъбки? Свинско филе с гъбки, да. И как е? Я да видим. Как да е? Като свинско филе с гъбки. Топ коментар. Няма да е брутално като телешкото вчера. Не се знае. То тук нямаше телешко, май, нали? Айде, кусай го за Бога, сяде. Где да такова? Добари още. Какво ще кажеш? Как е? Да. Добре. Правим вкус тест, не тест. Вкус тест. Вкус тест правим на ризотото. Чакай на 0,5 да го направим, че много близо е на едно. Какво ще кажеш? 6 от 10. Да. Колко даш на твоите? Моята пържолка, колко му? 7 от 10. Не кой знае какво, ама... Ти си по-критична. Снимам за влога. Искахме да отидем на бар от хотела, обаче няма да ходим, защото бара е чак. Ето, дето свети и е много далеч. И май ще се прибираме. Май няма да има бар тая вечер, само ресторант. Какво да правиш? Такова е. Не, седим и тук найдеш шезлонг. Поне са безплатни. Викам, сядаш тук на шезлонга и се печеш. Безплатно съм сега. Печеш се? Да. Това е топ 10 ти казвам. Еми топ 10 ще фанеш ли? Как? Сега какво прибираме ли са? Прибирам се, И всичко свърши. Така, последен ден от нашата почивка в Созопол Стайл Клуб. Сега отиваме на закуска и после ще храним багажите. Да видим аутфит. Нямаме огледало в асансьора. Моята прическа. Не работи асансьора? Не работи асансьора, в стълбите сме. Последен ден. Така завършваме влога. Да. А на мен остави ли ми едно? Добре. Така ние се прибрахме вече, сме си в Бургас. Що бях на плажа и си правихме снимки с моите цифрички, пак ще да кажа бъквички, цифричките на плажа на Бургас, защото в Созопол не успяха да си направя такава снимка. Така, и сега се прибираме, ще си правим вечеря и ще си почивам. Може да се включа после да ви покажа вечерята или просто влога ще приключи тук, не знам. Нямам идея. Ако приключи тук, ви казвам чао и до следващия път.